Здравейте, зрители на YouTube, аз съм Шарки и добре дошли в епизод номер 13 от кариерата ни с Нюкасъл. В този епизод няма да стане дума за Нюкасъл, но ще стане дума за световното в Катар, където откриваме шампионата срещу Нова Зеландия. Ние се намираме в група заедно с Португалия и Уелс. В този епизод по всяка вероятно ще изиграем всички двубои от групата фаза и евентуално първите елиминационни, ако успеем да прескочим групата. Титулярният състав на Чехия, с който ще изиграем първият двубой от шампионата, е следния. На врата Томас Вачлик, пред него Цофал, Зима, Ховорка и Бурил. В центъра на терена са Крейчи и Сучек, по крилата отляво Якоб Янгто, от дясно Пешек. На върха е Патрик Шик, а зад него ще действа Барак. За състава на Нова Зеландия виждаме, че капитанската лента е на ръката на Уинстън Рийд, а атаката ще бъде водена от настоящия играч на Нюкасъл, Крис Уд. Настоящ играч, който ти е под наем в Мюнхен Гладбах. С Милан водехме едновременно и италианския национален и световното, което изиграхме там, беше доста интересно, но не стигнахме до финал. В кариерата с Челси поведохме България към световното и стигнахме до епичен четвъртфинален сблъсък с Бразилия, където загубихме с гол в продълженията. Да видим сега докъде ще докараме Чешката република. Понеже чешкият национален отбор е доста добър, няма да пипаме никакви настройки, а ще разчитаме изцяло на дефолтните, които FIFA ни е предоставила за Патрик Шик. Компания Шик, който се обръща покрай Уинстън Рийд. Но загуби тук. Бел. Много хубаво подаване! 1-0 за Нова Зеландия! Двамата ни централни бранители заспаха в тази ситуация и Барбарусес, или Барбарус, не съм сигурен как точно трябва да се произнесе името му, открива резултата с първото положение в този двубой. Кивитата повеждат, страхотно изпълнение, Вачлик закъсня, но и той не е виновен реално, че двамата централни бранители не бяха по местата си. Коста Барбарусес открива с първи гол в 0 мача, той просто чупи брояча този човек. Барак. Патрик Шик, никой не го пази. Удар на Шик, 1-1. Първия гол на Чехия на световното е дело, разбира се, на суперзвездата в атака Патрик Шик, нападателя на Леверкузен. Беше оставен непокрит от Уинстън Рийд, който незнайно защо отиде да се пречка на другия централен бранител, вместо да си пази зоната. Добро подаване по въздух на Барак. Шик овладя с левия крак и моментално изстреля снаряд с десния. Неспасяемо за вратаря Патрик Шик бележи първия гол за Чехия на световното и резултата е изравнен в 16-та минута. Опасно влизане отзад и червен картон. Клейтън Луис напуска играта и в останалите 70 плюс минути до края на двубоя ще бъдем с човек повече на терена. Мисля, че тук доста се провалиха всички планове и идеи на Нова Зеландия. Пешек очи в очи с вратаря, 2-1. Сега е момента за апартамента и да си оправим головата разлика. Защото не знаем след 3 мача в тази група, където сме още с Уелс и Португалия, дали точно головата разлика няма да е ключова. Успява и да се обърне, търси Якоб Янгто, много празно пространство има горе за Пешек. Пешек, възможност за втори гол, греда. Хубаво центриране, Крис Уд не е там, но вместо това другия играч от халфата линия успява да реализира за 2-2. Всъщност не, това е левия бек. Вижте го къде се е позиционирал. Включване ала Маркос Алонсо от Какаче. Не съм сигурен как точно му се чете името, виждал съм го и преди. Доста висок, снажен бранител, който обаче демонстрира и скорост, демонстрира и физика в тези въздушни дуели. На нас тъмън ни трябва лявбек. Искам да видя как му се произнася името, съжалявам. Либерато Джан Пауло Какаче. Много готино име. Само заради името бих го купил. Но той показва и качества. Паза Пешек, той е срещу Какаче. Успява да се измъкне. Страхотно двойно подаване. Пешек към Патрик Шик, 3-2 за Чехия. Чехия отново е напред в резултата, втори гол на Мундиала за Патрик Шик. И пак не мисля, че е по-добър от Алекс Колев в кариерата ни с Челси. OG-тата помнят. Пас за Барак. Той търси
Якоб Янгто, той намира Патрик Шик, който реализира своя хетрик. 55-та минута, Чехия повежда с 2 гола. Мисля, че тук си осигуряваме пълния комплект точки, въпреки че защитата не е чак толкова стабилна, колкото очаквах, дори срещу скромния състав на Нова Зеландия. Но той владее. Шик успява да си отвори коридор за стрелба. Удар на Патрик Шик, града! Гол номер 4 за Патрик Шик. Силна, силна заявка за голмайстор на Мундиала. Прави Патрик. Хлошек много добре успя тук да се обърне. Намери Патрик Шик, който се включи по-бързо, отколкото Уинстън Рийд. Рийд за пореден път не знае къде се намира. Хубаво ще е да не допускаме сега. Плюс 3 голова разлика ще е супер. И като по чудо не допускаме тук. За малко Барбарусес да вкара второто с попадение в двобоя. Уинстън Рийд е замерен. Малко късно, не мислиш ли, мой? Стартираме кампанията си в Катар с убедителна победа с 5-2. 4 гола на Патрик Шик. Точно това искаме от него. Равенство в този двубой ще ни гарантира продължаването напред, при положение, че Португалия победи Нова Зеландия. Състава на Уелс не виждаме Гарет Бейл. Барак изчаква Патрик Шик. Това е момента. Патрик Шик отново бележи. Мисля, че с това попадение прескачаме груповата фаза. Уникален завършващ удар обра пайжната тук. Феноменално изпълнение на Патрик Шик. Възможност и за още един за него. Страхотна намеса на вратаря. Алън. Намира Хари Уилсън. Той се нагласа на левия крак. Успява да намери Кифър Мур. Страхотна намеса. Уникална намеса на Томас Вачлик. Само заради това спасяване заслужава да запази суха мрежа. Севчик, който се появи в игра на място на Пешек, минава по диагонал, никой не му се изпречва, продължава да дриблира. Севчик намира Патрик Шик, удар на Шик, 2-0 за Чехия. Втора победа се очертава на хоризонта. Втора победа, която мисля, че поставя Португалия под напрежение, защото със сигурност имаме по-добра голова разлика от тях. И в последния двубой, ако вземем Хик, ще завършим като водачи в групата. Центриране на Шевчик. Томас Сучек с глава прави резултата класически в първата минута от продълженията. Чехия излиза със сигурност от групите. Чехия е на първо място в група А. Бях ви споменал, че една от най-силните черти в играта на чешкия национален отбор са статичните положения и че ако се научим да ги използваме, ние ще сме голяма опасност за всеки един отбор на това световно. В много хубав момент пада точно първия ни гол след корнер. В момента имаме 3 гола по-добра голова разлика и наистина трябва просто да излезем за Хикс, ако искаме да оглавим групата. Кристиано Роналдо го няма. Но тук са Рафа Леао, Гонзалвеш, Андре Силва, Бернардо Силва, Рубен Невеш, Палиня, Жоао Кансело, Фабио Дуарте, Рубен Диаш, Перейра от Лестър и Руи Патрисио на врата. Вачлик, Кадър, Жабек, Панак, Ховорка, Борил, Севчик, Сучек, Пешек, Барак, Янгто, Пшик. Това е състава на Чехия. Палиня. Удар на Невеш. Сега Сучек. Възможност отново за контратака. Барак. Това е нарисуван жълт картон, но съдята решава да го отсвети малко по-тъмно в червен цвят. Рикардо Перейра. В 18-та минута. Остава състава на Португалия. Човек по-малко, веднага смяна. Рафа Леао напуска, за да влезе Нелсън Семедо, за да запълни празнината, която десният бек на Лестър остави в отбрана. И точно за това сега ще открием феноменално подаване за Барак. Много добър завършващ удар на креативния ни халф с левия крак. Много добър пас на Томас Сучек. Този човек влиза във форма точно за нокаут фазата. Няма как да не сме доволни. А мисля, че имаме всички предпоставки за да завършим 3 от 3 на това световно в груповата фаза. Страхотно подаване за Невеш. Уникална намеса на Вачлик. Още веднъж този човек блесва, когато имаме нужда от изява от него. Якоб Янгто към Патрик Шик. Шик към Янгто. Вижте колко празно пространство има! За да вкараме втория гол. Колко празно пространство имаше в центъра, за да може Патрик Шик да вкара гол номер 7 на световното за себе си. Страхотно подаване за Андре Силва. 2-1 става резултата в 40-та минута. Още е твърде рано в този двубой, за да се отпускаме.
Страхотно подаване на Рубен Невеш. Вижте колко добре успя да разкъса тук цялата ни отбрана с този пас за Андре Силва, който се включи зад гърба на Панак. Страхотен удар на Силва. Личи си, че е бивш играч на Милан. Страхотно подаване за Бернардо Силва, който само трябваше да оцели вратата, за да изравни резултата тук. Пас за Патрик Шик. Шик! Уникална намеса на Руи Патрисио. За пореден път Патрисио измъква състава на Португалия от попадения в този двубой. Пешек. Не лош центриране към Томас Суче, който стреля над вратата. Като цяло много спокоен и тих матч от Патрик Шик. Но той пак вкара. Ето го и последния съдийски сигнал. Чехия завършва груповата фаза с 9 точки. След сблъсъците с Нова Зеландия, Уелс и Португалия, този червен картон мисля, че ни осигури първата позиция. Нека да видим жребия. Ще играем с Гърция. Искам само да видите колко европейски отбора има на осмина финал. До тук 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Единствените отбори, които не са от Европа и са тук, са Аржентина и Бразилия. А пред Аржентина стои Белгия. Така че напълно вероятно четвъртфиналите да има само един отбор извън стария континент. И това да е Селесао. Защото Ирландия, колкото и да са симпатични, не мисля, че могат да направят нещо. След този двубой ще видим колко доволни са борда от нас, защото, както виждате, две от трите основни цели не успяхме да ги изпълним. Но изпълнихме всичко останало, че даже и трофей прибавихме. Преди да влезем в мача с шампионите от Евро 2004, пуснахме трима скаути, които да видят колко оверъл са Дарвин Нунеш, Тайрик Лампти и Либерато Какаче. Няма как този човек да не го привлечем. Просто не само, че направи супер матч срещу нас. То само заради името искам да го вземем. Но това не значи, че няма да вземем и Маркос Алонсо. Мислят те двамата да са новото ни дуо отляво на отбраната. А сега вече може да влезем в осмина финалния сблъсък. Патрик Шик е леко изморен, така че ако успеем да водим около 60-та минута, той ще бъде заменен. Това е най-добрата атака, с която разполагаме към момента. Надявам се Якоб Янгто най-сетне да намери головец и обувки. 7 гола до тук на Мундиала за Патрик Шик. Със сигурност, според мен, завършва като голмайстор на турнира, макар че зад него е Микел Ойарсабал с Лафория Роха, но на 3 гола изоставане, 3 гола в нокаут фазата е доста трудно постижение, така че по всяка вероятност Патрик Шик, ако вкара сега, ще стане голмайстор на световното в Катар. Ако по някакъв начин преодолеем Гърция, ни предстои матч с победителя от дуела между Исландия и Франция. По всяка вероятност, точно настоящите световни шампиони са следващия ни противник, така че сега трябва да дадем всичко от себе си срещу южните ни съседи. Пък каквото Сабе покаже срещу Франция. Ако трябва да съм честен, малко ми е безлично за тази кариера с Чехия на световното, понеже в предните, в които стигахме до Мондиала, водихме отбори като Италия и като България, които няма как да не предизвикат някакво вълнение у мен, но сега някакъв полусредняшки отбор в лицето на Чехия, който има добри играчи, сега няма да обиждаме никой от настоящия ни състав, но просто не ме грабва. Както предполагам и някой от вас. И точно заради това по всяка вероятност ще стигнем по-далеч, отколкото с вече споменатите България и Италия. Опасен удар и уникална намеса отново на Томас Вачлик. Един от вратарите на турнира със сигурност. Шик към Барак. Янгто може да се отскубне тук по-бърз ли от Кицио. Якоб Янгто излиза очи в очи с Лъходимус. Удар на Якоб Янгто, 1-0 за Чехия. Перфектна контратака, стартирана от Патрик Шик, който спечели въздушен дуел на центъра. Изведе Барак, който пусна превъзходен пас за Якоб Янгто. 1-0 за Чехия в тази осмина финална битка. Вследствие паса му беше лош. Още една намеса на Вачлик. Пас за Пешек. Цолфал. Търси отново Пешек. Той е покрай Костас Цимикас. Пешек към Патрик Шик. Продължава към Барак. 2-0 за Чехия. Лъходимус успя да спаси първичния удар на Барак. Но за негово нещастие топката отново се озова до креативния халф на чехите, който от приблизително 2-3 метра нямаше как да пропусне.
Чехия е с единия крак в топ 8. Още веднъж Томас Вачлик избухва. Късно е за каквото и да било за гърците. Край на матча. Чехия е сред последните 8 оцеляли на световното и очаква победителя от дуела между Исландия и Франция в следващата фаза. Какъв шок! Франция са отстранили Исландия. Бордът би бил щастлив, ако продължим да работим за Нюкасъл. Време е да гоним титлата този сезон с Нюкасъл. Но преди това искам да видим докъде ще стигнем на световното. Боли ме сърцето да го направя, но време и емболо да си ходи. Еха, пичове, вие сте много щедри, бе. Цели 8,5 милиона са ни увеличили бюджета и вече е 60,7. Да, задължително трябва да продадем емболо за хубави пари. Агентът на емболо е казал, че Милан го искат. Интер го искат. Атлетик Билбао го искат. Къде са ви офертите, бе, хора? Чакаме. 46 милиона от Интер. Айде, 600 хиляди по-малко от мен да мине. Това беше по-бързо от очакваното. Те първо взеха Калум Уилсън, сега ще вземат Брейл Ембло. Благодарим, Интер. Благодарим. Лаутаро на разположение ли? Денят за големия матч настъпи. 7 юли 2022, Чехия срещу Франция в битка за място на полуфиналите на световното. Сред последните 8 са следните. Англия, Германия, Португалия, Белгия и Холандия, Бразилия. Само вижте състава на Франция. Майк Менян на врата, пред него с капитанската лента е Кимпембе. В отбрана са още Лука Ернандес и Рафаел Варан. Набил Фекире от дясно на халфът линия. Отляво е Кингсли Куман. Центъра на терена в ролята на опорни халфе са Енголо Канте и Енкунку. Зад нападателите Килиан Ембапе и Карим Бензема ще действа Пол Погба. Мисля, че всичко различно от загуба с поне 2 гола разлика ще е успех за нас. Но това е световното. Тук всичко е възможно. Ембапе, добро обръщане на Килиан Ембапе. Добра намеса обаче на Владимир Цофал. Пас за Барак. Барак извежда Патрик Шик, който се отскупва от Рафаел Варан. Варан го достига обаче. Удар на Патрик Шик. 1-0 за Чехия. 16-та минута. Това беше момента, който очаквахме. И вероятно така ще играем и до края на добоя, на контратака, срещу високата преса на Франция с тези суперзвезди. Точно такива моменти са ни нужни, за да успеем да направим нещо в този матч. Патрик Шик с гол номер 8 на световното. Успя да се отскубне от Варан, успя да удържи на физическия му натиск, успя да простреля Майк Менян с по-силния си ляв крак в далечния му ъгъл. Канте, Погба иска топката, Канте обаче забави, намира Ембапе. Ембапе в наградното поле, 1-1. Не трябва да им се оставя толкова празно пространство на суперзвезди от ранга на Ембапе, Бензема, Погба. Знаем, че и тримата имат феноменален удар. Заспа цялата ни отбрана тук. Томас Сучек преследваше Пол Погба, двамата ни централни нямам никаква идея какво направиха тук. Нито Ховорка, нито Зима проследиха включването на Ембапе, който с типичен за него удар разстреля Вачлик. Вачлик, който нямаше какво да направи в случая. 1-1. Кингсли Куман, добра намеса на Севчик и възможно сега за контратака. Патрик Шик към Пешек. Барак извежда Пешек зад гърба на Лука Ернандес. Пешек само трябваше да пусне успоредно подаване към Патрик Шик, който сега се обръща покрай Рафаел Варан. Удар на Шик право в Майк Менян. Това бяха две златни възможности, в които трябваше да се справим по-добре, ако искаме да имаме някакъв шанс в този матч. За сега добре се справяме с натиска им. Ембапе, Канте, Гризман и Килиан Ембапе бележи отново. Той е звездата за Франция в този момент. Той е на път да изпрати петлите на полуфинал във второ поредно издание на световното. Феноменален отборен гол, много добро подаване на Антуан Гризман. Много добър завършващ удар на Килиан Ембапе. Калаш сбърка, Ембапе в наказателното поле, удар на Ембапе. Няма да има хетрик, защото Томас Вачлик е на врата. Вероятно последното ни отиграване на това световно. Да видим какво можем да направим тук. Патрик Шик успява да запази притежание. Шик извежда Пешек. Барак е сам в центъра. Ще успее ли Пешек да центрира към него? Удар на Барак няма да последва обаче. Защо не протегна крака си? Това щеше вероятно да е изравнителния гол. Мисля, че това беше последния ни матч начело на Чехия. Искам да получим оферта от по-добър национален отбор за Евро 2024. Едно е да водиш България
твоята нация, друго е да водиш някой като Италия, Франция, Англия, Германия, Испания, Португалия дори, които трябваше да водим. И трето е да водиш отбори като Чехия, Финландия и други от този ранг средностатистически европейски държави. Не заслужавахме да продължим напред, Франция тотално ни надиграха и напълно и очаквано отпадаме. Мисля, че се представихме достатъчно силно на това световно. Сега е време да се концентрираме върху Нюкасъл, да се концентрираме върху трансферите. Оферта от Парис Сен Жермен, 35 милиона за Киран Трипие. Маурисио, за добър човек като теб, който няма да позволи на ПСЖ да спечеля Шампионска лига в историята си, намаление 1 милион. Как се разбираме с хората просто? Ето е новината, която очаквахме. Брео Емболо е успешно продаден от 66 милиона, които Интер платиха за него. 54 влизат за трансфери. Белгия са отстранили Португалия и Холандия са отстранили Бразилия в останалите четвъртфинални сблъсъци. Към момента се е изиграл само първия полуфинален и след ДУСПИ Франция са отстранили Германия. Така че Франция са на една победа разстояние от това да запишат две последователни световни титли. Киран Трипия също успешно е продаден. Бюджета ни вече е почти 152 милиона. Оферта е за Джонджо Шелви от Трабзонспор. 7,2 милиона. Решива да тръгне по стъпките на Димитър Иванков. Напълно го разбирам. Няма смисъл да се циганим за няколко стотин хиляди. Благодарим ти за головете, Джонджо. But it's time to go, както казваше Клод. Да почива в мир. Вторият финалист е Белгия, така че възможност за Еден Азар и компания да си върнат на Франция за загубата на полуфиналната фаза на световното в Русия. Възможност за Белгия да спечелят първа световна титла. Бронзовите медали отидоха при Германия след победа с 2 на 1 над Холандия. Джонджо Шелби също успешно продаден. Последен репорт за Тайри Кламти. 76 оверол, без повече да се бавим. Нека да закупим новия си титулярен десен бек. Значи ще си стиснем ръцете на 20,5. Имаме парите, така че съм склонен да съгласим 30 000 заплата плюс около 300-400 000 в бонуси. Сен Максимен е много изморен, което значи само едно, той е играл в финала. Нека да видим как е завършил той. Франция отново са вкарали 4 гола на финал на световно. Франция са унищожили Белгия с 4 на 1. Голмайстор на световното е Патрик Шик, 8 гола в 5 мача, благодарение на 4-те срещу Нова Зеландия. Жерар Морено и Томас Мюлер завършват на второ равно място с 5 попадения. Мюлер мисля, че вкарва 5 гола за трети път на световно, което е нещо велико. И със сигурност мисля, че е подобрил рекорда на Мирослав Клози за най-много попадения на световни първенства. Микел Оерсабал, Хари Кейн, Доминик Мален и Килиан Ембапе завършват с по 4 гола. А с 3 попадения виждаме нашето момче Алан Сен Максимен. 3 гола в 7 мача. Не е зле. Най-много асистенции. Барак с 5 асистенции в 5 мача. Оферта е за Джамал Ласелс от Ница. Без никакви проблеми. Обещах този сезон да дадем шанс на Исмаил Асар, така че ще ни трябва резервно дясно крило, който да няма проблеми да влиза само за ротации. Става дума за предложени от вас преди някои епизода в коментарите. Ола Сол Бакен. Минах се с 100 000. Иска 4 пъти повече. До някъде го разбирам. Вижте ли га идваш. Обаче мисля, че един от тия бонуси трябва да отпадне. И тогава сме съгласни. 15 милиона обаче няма да дам за играч, който е на 31. 12,5 бих дал. 12,750 000. Имаме сделка. О, Маркос Алонсо. Айде, 74. От мен да мине. Поне падна сайнинг бонуса. Съгласен съм. Айде. Идвай да позираш. Подготвили сме тениска там, в туалетната. Оферта за Мигел Мирон. Е тук става сложно. Ако продадем Мигел Мирон, ще взема Райан Гравенберг. Тук сериозно съм се замислил. Алмирон е на 28. Всяка вероятност, максимум да вдигне още едно оверъл и след това ще почне да пада. Джо Уилок вече е повече оверъл от него. Унай Емери е дошъл даже да го споразумява. Мигел трябва да си щастлив, тоя човек е легенда. 17,5. Не искам много. Можем да се насочим към Райан Гравенберг. Защото в момента Джонджо Шелви освободи 8 номер. И мисля, че ще седи перфектно на гърба на Райан Гравенберг. Който даже, както виждате в Аякс, е 8 номер. Играта бъгна,
За някои играчи искат същите пари, каквото е моментното им състояние. 46 милиона за някой, който е на 20 години и 80 оверол, това е обир. Иска да е част от проекта. Всички искат да са част от проекта на Ньюкасъл. 44 000 само заплата. На 15 гола ще получи 1 милион. Момче, ако ти от центъра на терена вкараш 15 гола, аз лично ще ти дам 1 милион. Даже 2 мога да ти дам, обаче няма прекаляваме, че не знам колко пари ще ни останат за Нуниш. Добре дошъл в Ньюкасъл, Райан Гравенберг. Последен репорт и за Дарвин Нунеш, и за Либерато, какаче 41. Но сега заплата нямам абсолютно никаква идея колко ще иска. Да започнем с 20 000, за да не се откаже. След една седмица ще можем отново да го привлечем. Проблема е, че точно след една седмица играем матч за Community Shield с Man United. И ако трябва в този матч да водим атаката с Мартин Минчев, Сен Максимен и Исмаил Асар, не съм много оптимист, че можем да справим. Мигел Омирон е успешно продаден. Един от проблемите обаче, ако договорим какаче, че ще имаме 4 леви бека. Защото все още няма оферти за Джамал Луис и за Мат Таргет. По всяка вероятност тези оферти ще дойдат. Айде да махнем този бонус и съм съгласен. Нека да намекнем на Мат Таргет, че е излишен. И така, официално. В края на този епизод подписахме с Тайри Кламти за 20,5 милиона. С Ола Сол Бакен за 4,8. С Маркош Алонсо за 12,750. Райан Гравенберг за 46 милиона. Той ще е звездата в центъра на терена този сезон. Гарантирам ви. И последното ни попълнение е Какаче, който идва от Синтруден, белгийското първенство, в замяна за Райан Фрейзър. Мисля, че започваме меркатото ударно. Ето как в момента изглежда състава ни, с който смятам да открием сезона. Фреди Удман на врата, защото някой човек от вас в коментарите на предходното видео го споменаха, той да е новия номер едно, а не добравка, и ще му дадем шанс, макар да е само 75 оверал. В отбрана Тайрик Ламти замества Киран Трипие. Центъра на отбраната са Джордан Тиис и Фабиан Шер. Отляво Марко Шалонсо. Тримата в центъра на терена са Бруно Гимараеш в ролята на опорен халф, Пабло Гави и Райан Гравенберг. По крилата ще действат Исмаил Асар и Сен Максимен, а към момента титулярен нападател ще бъде Мартин Минчев. След няколко дни ни предстои матч с Ман Юнайтед. Точно преди него ще можем отново да преговаряме за Дарвин Нунеш. Но, ако имате някакво по-добро предложение, кой да води атаката на Ньюкасъл през този сезон, моля ви, оставете го в коментарите, както и кой още да привлечем. Имаме на разположение 87 милиона за трансфери и 200 000 паунда за заплати. Така че можем да вземем когото предложите, а и отделно можем и да продадем някой. Например, ако Бруно Гимараеш ви лази по нервите, както ми лази на мен по нервите, можем да му кажем адиос амиго. Аз ви казах, че този човек ще стане вратар на турнира. Томас Вачлик, номер едно вратар на Мундиала. Играч на турнира, Томас Мюллер. Отбор на турнира на световното, Тер Штеген на врата, Дейли Блинд, Джейсън Денайер, Матаяс Делихт, Дензел Дъмфрис, Еден Азар, Томас Мюллер, Йошуа Кимих, Сен Максимен, Лукако и Килиан Ембапе. Малко съм изненадан, че вратаря на турнира не е същия, който присъства и в отбора на турнира. Обаче те явно са се учили от Франс Футбол. Смятам тук да приключим. Искам само да ви покажа какви мачове ни предстоят в първия епизод от сезон 2 на тази кариера. Започваме с вече споменатия двубой за Community Shield с Man United. А в първите си три кръга във Висшата лига ще играем с Тотнам, Челси и Ман Сити. Уау! Ще бъде весело другия епизод. До тогава, благодаря ви, че гледахте, дайте палец нагоре, ако ви е харесало, напишете в коментарите кого да привлечем със средствата, които наближават близо 90 милиона, как точно можем да подсилим този състав. И също, ако искате да продадем някой, кой да бъде той. Абонирайте се, за да не изпускате и следващите епизоди от тази поредица или някоя друга поредица в канала ми. Аз бях Шарки, чао-чао и до другия път.